Здравейте, почитаеми зрители! Това е първото издание на моята поредица да преоткрием България. Намирам се в София, в квартал Лозенец. Започваме с лек фалст старт, защото конкретното нещо, което иска да ви покажа, изглежда вече е преместено и го няма, но въпреки това продължаваме. Намираме се в малката триъгълна градинка на север от сградата на Енергопроект в престижния столичен квартал Лозенец. Мястото, което искам да ви покажа, се нарича Кръста. Паркът тук се нарича Кръста. Не знам дали повечето живеещи в района знаят откъде идва това название. Аз, признавам си, не знаех, но пък научих. Ето е историята. През май 1878 година, преди 141 години и само 2 месеца след подписването на Сан-Стефанският мирен договор, софиянци решават да направят паметник в памет на загиналите за освобождението и най-вече за освобождението на София. Това се случва именно тук, в тази градинка, 40 дни след Великден. Тогава е освещаването на двойният голям каменен кръст, който се намирал ето тук на тази площадка. Паметникът е преместван общо 4 пъти по различни градоустройствени причини. В момента се намира в арка към храма Свето Преображение Господне на около 1,2 км от тук в посока Националния дворец на културата. Трамвайните линии и тяхното построяване са една от първите причини за преместването на паметника. Не е случайна и тази конкретна локация за издигането на кръста в Лозенските възвишения. На надморска височина от близо 600 метра този кръст се е виждал от голяма част от града, а самият паметник е бил първият в София и едва един от първите в България, посветен на освобождението и, както вече ви казах, издигнат само 2 месеца след подписването на Сан-Стефанския мирен договор. Един от историческите извори от тогава, самият Константин Иречек, разказва, че тук, на това място, което преди 141 години е било любимо място за разходка на софиянци, известно с чистия си въздух, известно с много си овощни градини и приятното обособено пространство за разходка, та тук, около ден преди началото на големи обществени и църковни събори, започва да се събират хора от София, от околните села, които са настанявали тук, палили огньове, пеяли, танцували и се веселили. А на следващия ден започва да пристигат с волски коли и пеша. Ако искате да се разходите в тази малка, триъгълна, спокойна градинка в Лозенец, тя се намира между булевард Джеймс Баучер и улица Свети Седмочисленици. От тук се открива и страхотна гледка към Витоша. Е, както ви казах, започнахме малко с фалст старт поредицата да преоткрием България, защото кръстът вече не е тук. Но, все пак, гледайте и следващият епизод, за който оставаме в Лозенец, за да ви покажа едно място, което се превърнало в притегателен център за софийският обществен елит, литературен елит в края на 19-ти, началото на 20-ти век. Оставаме в Лозенец. Благодаря ви, че изгледахте този епизод. Гледайте и следващия. Чао!